Здравейте, скъпи приятели! Днес реших да запиша едно малко по-различно видео. Няма да ви говоря, а ще ви чета. Реших да ви почета от моята книга "Път към себе си", ето и нея. Да ви почета за просперитетът и изобилието. Нещо, което смятам, че ще е интересно и полезно за вас. И така, нека да започваме. Твърде често свързваме изобилието и просперитета с парите. И да, те са част от него, но съвсем не всичко. Изобилието не се изразява само в това да имаме много пари, къщи, скъпи коли. Изобилието и просперитетът са много повече от това. Какво означава за теб изобилието и в какво се изразява то? Може би е здраве или пътувания по екзотични страни, много приятелства и забавления, пари, любов, късмет. Изясни го за себе си. Това вече те прави една крачка по-близо до изобилието и просперитета. Просперитетът може да бъде в много сфери, различни от професионалния живот. Може да бъде в семейните отношения, здравето, приятелския кръг. Сега ще ви разкажа какво мисля аз по въпроса. Изобилието и просперитетът са да имаме това, от което имаме нужда, когато имаме нужда и отколкото имаме нужда. Край, това е. Нещата би трябвало да са ясни и точни. Ами да, това е просто. И няма нужда от много обяснение. Всъщност всичко във Вселената е кратко, ясно и точно. Истината е в простичките неща. Колкото по-сложно и завъртяно едно нещо, толкова по-вероятно е да се оплетете в него. Запомнете това. Изобилието и просперитетът имат множество проявления. Те се изразяват в това да имаме пари. Разбира се, не го отричам, но и да умеем съзнателно да боравим с тях като енергия. Не е важно само да ги имаме, но и да можем да боравим с тях, така че да се множат в живота ни. Много от нас мечтаят да спечелят от тотото, но знаят ли как всъщност да управляват толкова много пари? Къде да ги вложат, така че те да се множат? Но уви, много от спечелилите от тотото скоро изгубват всичко, което са спечелили. Дори изпадат в по-тежко състояние, защото не знаят какво и как да правят с толкова много пари. Парите, спечелени по този начин, не носят трайното и стабилно щастие и удовлетворение, защото не са спечелени чрез собствени усилия. И най-вече това не синхронизира с нашите убеждения за парите и изобилието. Макар спечелили, ние си оставаме със съзнанието на беден човек. Смея да твърдя, че пари, спечелени чрез вложение в собствените дарби, таланти и личностни качества, носят именно това чувство за удовлетворение и цялост. Да се върнем на изобилието и просперитета, нали така? Истинското изобилие и просперитетът, за които мечтаем, идват когато по честен, добронамерен и с цялото си същество начин сме вложили цялата си енергия за сбъдването на нашите най-съкровени мечти. Когато изберем пътя, който сърцето ни, нашата душа е избрала за нас в това превъплъщение, в този живот, тогава цялото изобилие сякаш се стоварва като благословия към нас. Тогава и Бог ни помага. Бог винаги помага, дори когато ни се струва, че не е така. Понякога, когато не ви върви, просто трябва да спрете за миг, да се замислите и да разберете, че може би това не е вашия път, не е вашето нещо. Бог, Вселената непрекъснато ни изпращат сигнали и това е част от изобилието. Ние винаги сме напътствани, подкрепени и закрилени. Изобилието е навсякъде около нас, в нас. Изобилието се изразява в хората около нас, нашите близки приятели, които са готови във всеки един момент да ни помогнат и да ни подадат ръка. Във въодушевлението, което ни обзема, когато ни е осенила някоя страхотна идея. И за да се множат тези идеи, просто не ги отхвърлете. Поканете изобилието и просперитета в живота си. Отворете широко вратите към тях. Ще ви разкажа една кратка история, за да ви дам пример за изобилие, а може би две. Един ден отивам до близкия автомат за кафе, но бързайки в джоба си осъзнавам, че имам само 10 стотинки, а кафето струва 30 стотинки. Погледнах към небето и с усмивка си казах: трябват ми още 20 стотинки. Поглеждам разсеяно към земята и що да видя. Моите 20 стотинки ме чакаха там. Сякаш някой ги хвърли от небето. Много се зарадвах. Взех си кафето и цялата сутрин бях изпълнена с благодарност към Вселената, че с едно такова приятно чувство. Тази и други случаи са ми доказвали,
и ми доказват по колко бърз, креативен и невероятен начин действа Вселената. Забележете, благодарността е най-краткият и най-благ начин да призовем изобилието в живота си. Благодарността за всичко, което имате и за всичко онова, което искате, е начинът да привлечете още от същото. Но мрънкането, недоволството и негативната ви настройка само отблъскват това, за което копнее душата ви. Изграждането на един нов позитивен навик е да си вземете едно красиво тефтерче, в което всяка вечер да вписвате всички онези неща, за които сте благодарни от изминалия ден. Това не само ще привлече много и приятни събития за следващия ден, но и ще насочи вниманието ви към всичко онова, което имате в живота си, за всички позитивни неща, които са ви се случили и искате да ви се случат, за хубавите неща от живота. Да, благодарете за всичко, което нямате все още в живота си, за да го привлечете. Така повишавате и собствената си вибрация. Ставате по-ведри и позитивни към живота и хората около вас. Достатъчно би било да си мислите вечер преди лягане за нещата, за които сте благодарни през деня. Дори през целия ден да си отправяте на ум благодарност за това или онова, независимо колко е малко и незначително, всичко е от значение. Например, за свободното място в тролея, за зелената светлина на светофара точно тогава, когато минавате, за чистата прясна вода, която пиете, за топлия душ и какво ли още не. Колкото повече благодарите, толкова повече неща, за които сте благодарни, ще се появят пред вас. Така настройвате честотата си на всички онези неща, които желаете. И те като по чудо ще дойдат в живота ви. Веднъж видях надпис изографисан на една стена, а той гласеше: ако знаеше, че утре ще се събудиш с всичко онова, за което си благодарил днес, щеше ли да си позволиш да си неблагодарен? За какво би благодарил? И има толкова много неща, за които да изразим благодарността си и признателността си към Бог. Толкова много неща, за които хората мечтаем. Бихме открили дори, че вече имаме много от нещата, за които мечтаем, но някак си не ги забелязваме. Приемаме ги за даденост. Трябва ли да загубим, за да оценим? Ето и още една историйка за изобилието в моя живот. Отивам в следобедната почивка за кафе и пред мен няколко мъже се наредили на опашка. Помислих си, дали не биха ми дали ред. Дори мисълта ми още не беше изтекла в съзнанието ми и един от тях ми отстъпи реда си. Ето един кратък и показателен пример за изобилие. Искайте и ще ви се даде. Осмелете се, заслужавате го. Така е и в следващия пример, който ще ви дам. Поискай и ще ти се даде. Наближават коледните и новогодишни празници. Аз напускам старата си работа и се отправям към нови хоризонти през идната година. Предизвестието ми е от 1 месец и е в сила. Аз разполагам с няколко дни отпуска. Питах се дали шефката ми ще се съгласи да ме пусне в отпуск, за да използвам дните, с които разполагам. Набрах смелост. Казах си, аз заслужавам. Повярвах в това. Набрах смелост, поисках и ми беше дадено. Изобилие. Аз заслужавам всички прекрасни неща, които Бог пази за мен. Всички ние ги заслужаваме, но е нужно да си дадем кураж и да повярваме в това. Забелязваме повечето си колежки, че не вярват, че заслужават да поискат, че ще им бъде дадено. Нямат смелостта да си поискат. Ще ви дам един пример. Отивате на ресторант и отваряте менюто. И макар да имате предостатъчно пари в портфейла си, за да си поръчате най-скъпото изискано ястие, специалитетът на заведението, вие избирате някое доста по-евтино. Защо? Защото не смятате, че заслужавате. Сами не си позволявате и затова заплащането ви във фирмата, в която работите, е нищожно. Вие подсъзнателно смятате, че не заслужавате наистина добро заплащане и затова се примирявате. Не смеете да изисквате от работодателя си, макар да работите вече няколко десетилетия в тази фирма. И спирам до тук, за да оставя една такава искрица, една такава частичка на мистериозност, на интерес във вас за това какво пише в продължение на тази тема. Надявам се това, което прочетох до момента, да ви е харесало,
да ви е заинтригувало и съответно да проявите интерес към книгата ми, да си я купите, което за мен ще е истинска радост, истинско удоволствие да споделя с вас моя личен опит, моите истории, моите знания за това, което на мен лично ми е помогнало и за нещата, които са ми се случили. Някакси така са ме накарали да вярвам в Бог, в Вселената, в ангели, в архангели, в всякакви чудеса и приказни истории. И така, ето е моята книжка. Може да си я поръчате в коментар отдолу под това видео и да си я получите, да и се радвате, да си я четете с удоволствие и с интерес. Това от мен днес. Надявам се и това видео да ви е било интересно. Споделете го с приятели и с близки във вашето обкръжение. Дайте ми едно палче нагоре, за да ме стимулирате да продължавам да правя още подобни видеа и да си бъдем полезни, да работим заедно, което е моя мечта. Ще сбъднете една моя мечта, ще направите един човек щастлив, за което ще ви бъда искрено благодарна. Това е. Всеки човек си има някаква съкровенна мечта, нещичко, за което сърцето му копне, за което мечтае и искрено иска да му се сбъдне. И като харесваме, като споделяме това, което на нас ни е харесало и ни е докоснало с близките си, с познатите си, ние помагаме на този човек да сбъдне мечтите си и също така ние самите да сбъднем нашите собствени мечти, защото това, което даваме, то се мултиплицира и се множи в нашия живот. Това, което даваме, това ни се връща обратно. За това ще съм ви благодарна. И така, обичам ви, до нови срещи, до нови видеа и всичко най-добро от мен. Сбъдвайте мечтите си и вярвайте в изобилието и просперитетът, защото Господ е навсякъде и Той ни помага във всичко, във всеки един момент, във всеки един миг. Не сме сами. Вярвайте в това. Обичам ви. Чао, чао!